Федерико Гарсия Лорка е роден на 5 юни 1898. Ясен Василев е роден на 5 юни 1988. И двамата са влюбени в Салвадор Дали. И тримата са вече мъртви. Кой ще излезе от морето тази нощ? С зъби от пяна, с устни от небе. Видях един хляб да изгрява в небесата и реките да потичат наобратно. Една картина, отпечатана върху лицето ти, и два портокала на место очи. И си казах, зад завесата ни чака друга завеса и пиеса за студ и строгост и тъга. Чии сподавени викове ще ударят тишината. Четем Лорка и плачем в брадясалия дом на свободата. Зад маските ни има само ловен шепот и маслини. Сърцето свива се в юмрук и чупи стъкленицата на тялото. Морето е чаршав. В онова легло, където две непорочни тела зачеват поезията на вековете, без да се докосват. Горчивина потича, братко, горчивина и болка. Ти излезе от морето тази нощ, брасъл сол, и аз усещам твоята болка на отрано животно, а зад завесите тик-така, разкъсващото наказание. Поетът ходи сам в този свят и в брадясалия дом на свободата боли да бъдеш. Боли да бъдеш.